И като говорим за пътуване, пътуването с такси може да поскъпне заради борбата с копърките. Депутатите готвят законови промени, които трябва да затегнат правилата, но според превозвачите в крайна сметка ще ударят най-вече по джоба на клиента. Яна Николова и операторът Кирил Караджов разказват. Такси за 70 лева срещу квитанция. How much? 18, 60, 70. След разкритията на господари на ефира, собственикът на фирмата се защити. Заснетите копърки не били негови. Фирмата му имала само франчайз договор с тях. Предоставя търговска марка. Това е дейността на Съкъс Пилтрас. Съкъс Пилтрас, таксиметров превоз не извършва, спрете да манипулираш! За да остане това оправдание в историята, от закона трябва да отпадне възможността шофьорът да работи от името на регистриран превозвач, смятат депутати. Остават му два варианта – или сам да вземе регистрация, или да сключи трудов договор с фирмата. Според враговете на идеята, мярката е крайна и само ще изпъди клиентите. Защото така за всеки километър, в който се возя, ще плащам не по 77 стотинки, както е в момента, а дори и по лев. Сега в цената за всеки километър една трета отива за гориво, една трета за поддръжка на колата и една трета е печалбата за шофьора. По колко часа седиме тук на тази колона, седиме по 3-4 часа и изкара, и ако не пане пред деня някой, аз съм си вчера прибрал с 4 лева. В момента, ако водачите в обществото се осигуряват като самоосигуряващи се лица, сумата на осигуровките е около 108 лева, при трудов договор минималната сума на осигуровките е към 168 лева. А това ще вдигне цената за клиентите с до 20%, изчисляват от бранша. Това е много лошо, което искат да го направят, защото ще ни натоварят и нас, и клиентите. Скъпо и ако го увеличат, едва ли ще вземе. По никакъв начин не би трябвало да се оскъпи. Това означава, че към настоящия момент тези, които казват, че се оскъпи, не плащат данъци. Остава вариантът всеки шофьор да вземе регистрация за превозвач, но и той не е удачен, смятат от бранша, защото броят на превозвачите ще скочи от 400 на 40 000. Първо, администрацията не може да се справи с тези 30 000 превозвачи. Второ, ако клиента реши да се оплаква, той на кой ще се оплаче? Той, ако се оплаква на телефона, който е на вратата на таксито, ще му дигне самия шофьор. Намериха се и гласове в подкрепа на идеята. Теодор кара такси от 25 години. Четири от тях на трудов договор. Казва, че това е единствената фирма у нас с тази практика, а тарифата й е като на останалите. Тя се определя от пазара, не от нас и не зависи дали сме на трудов договор или не. Трудовият договор обаче гарантира повече сигурност за клиента, смята Теодор, защото дали и колко пари ще отидат за ремонт на колата, решава не водачът, а фирмата.